Нямаше още никакви хора около кафенето Кристал. Късите рокли бяха на мода, Емил Димитров едва беше запял. Арлекино, Арлекино. Ей, синьо елече, Ирина облече в дългата тягостна нощ. Кордов намери вълшебното цвете и светът стана по-малко лош. Под дъжда, който чука в лисата, с него тогава горяхме от обич. Лили пееше малка съм аз, а на Витоша облаци нови се прегръщаха сякаш над нас. Коста Цонев тогава пред всички обяви микрофона е ваш и излезе Богдана самичка и запя носере. Зелено око момиче откри за Боян колко много неща са красиви, а пък Годжунов така и до днес не разбра, че и розите май са бодливи. А по Йорданка делфини тъгуват, Гошо потъна са в тишина. Бисер все още е юноша бледен, в събота срещу неделя едва. аз съм само един юношевен сън. Ей, още очаква Мишо Мария на булеварда под кестен висок. Вятърът свири сякаш сфония, песени с филма Козият рок. Мими възпя своята майчица свята, Петю мъката своя прокуди, а от малкия светъл прозорец за щурците света беше чуден. Нямаше група, сигнал и каскади, импресария и може би Маргарита успя да запази своя устрем за по-късни дни. Нямаше диско, нямаше реге, нямаше още Диана Експрес, нито на Васко, кой да му каже, Тодор Колев го нямаше даже. Отвори ми, нося тишина. Дири,